Ето ти цял камион. Ето го, Матеята. Режеш, Най-мощните. куклите. Режеш. Я да видим какъв е картоф. Режеш. Куклите. Режеш. Свети, бе, свети. Куклите. Евала бе, брат ми, Попа евала. свети. Евала на таз жена. Кажи на чувачите ви. Евала бе, брат ми, Вижте, няма капачи, няма евала. нищо. Вижте. Евала за таз кола. Лимонче, лимонче. Жълто лимонче. Най-мощният Матеята. Най-мощният Матеята. Ето ти Янко цял вече майбах. ни предаде. Дали ти Сега дойде неща. Ето ти цял Я да го видим майбах. пирето. Го, Янко! О, Янко! Вече не си от нашата група. Разсърди се!